Движи малко, Чакай сега. Издай ония сигнал за свързване. Тън, тън, тън. Чакай. Дай малко да те управлявам. Движи малко. Дай наляво. Чакай да управлявам. Чакай малко. Дай наляво. Надясно е. Надясно. Не в тривата. Мъжко дясно или женско дясно? Дясно. Мъжко дясно. Мъжко дясно. Мъжко дясно е нататък. Да, давай направо. Ма забързай малко ай на 3 клетки си. Няма акумулатор. На 3 клетки си, давай. Ай, ти умря, брат. Падна антената. Не е паднала, горе е. Ето я, виждам я. Ето я, дигни я. Вкарай така. Чакай, има копчето, качавайте си на копчето. Я дай газ към жената. Дай газ. Самоубийствени. Не, падна батерията, брат. Батерията ти падна. Ще число на тебе, ще управлявам и тебе. Даре? Дистанционното. Даре? Мамо, я ме ключа. Готова е. Айде, движи. Давай. Надясно. Казах ли ти, че мъжкото и женското дясно са наобратно? Падна ресивъра, брат. Ресивъра падна. Видя ли, че са наобратно мъжкото и женското дясно? Не знам. Аз съм слак и не мога. Ако това върши работа... Давай. Пак падна, май. Няма. Трябва малко плюнка. Трябва малко материал. И тиксо е така около глава. Сега, като мумия. Всеки ден, всеки час, навсякъде има Материал. материал. Наш куче... Брат, виж къде трябва да го залепим. Е там. На кралата. И само тук. Отзад дупинцето ли, бе? Ми да. Утли си, по топашката ли? Айде, аз ще дигна опашките и ще лепиш. Чакай, една батерия. Яла да сложим една батерия отзад. Яла. Качките ли, какво да правихте? Не, добре сме. Идеални сме. Яла. Чакай да снимем змията как е умряла. Умряла от умрялата акумулатор, бат. Една батерия заредих 6,4 амперова, втора батерия, телефон, 2 заредих майна, музиката вефа на 6 и дисплея майна не изместих майна на това и всичко умря, бат. Сега трябва да даваме ток да бутне змията към, не към язовира, брат. Виж сега, идва тролея, идва джиците, тока! Змей! Служи една бяла престилка и ще я правиш такова, ще я съживяваш с ток. Разбираш? Туф! Яла малко на кралата. Мате, къде ли ще е плюсовата клема на кралата, бе? Там отдолу има 4 клеми висят. 4 клеми, ама то някакъв 4 полюса. От този акумулатор 4 полюса, бе, брат. Не, бе. Как да го свържа? Тя е двойно секционна, бе. С 2 маси, с двойна маса е батерията. Младеж! Как да го свържа, младеж? Така. Единият кабел в горната дупка, другия в долния жак. И под опашката са жаковите. Как бе, младеж? Как да го свържа? Не знам, ма ще е много скъпо сигурно това. Не, вижте, майна. Лошо гледа, много лошо гледа. Издебне отзад да ни те гледа. Аз ще забавлявам, чакай. Да издебна отзад ли, бе? Аз ще забавлявам, змей.
Чакай. Оп, какво става, врачет? Как да го свържим, младеж? Едното под опашката, другото под другата опашка. Малко е! Малко е. Пак е малко! 5 часа му. Как да го свържим, младеж? Змей, виж какво става, виж. Стъпни е в това за кораше, е в това. Снима как издимнах това. Ама аз снимах гумното от близко. Така, браво. Може. Няма да стане. Виж къде стъпна. Не съм стъпал. Отпечатък ти е там. Снимаш ли? Давай. Всичко е. Не. Върви. Ела ще правим тахикардия на колата. Не може да го свържим, нали? С електрошок. Не може, не става. Тя не е 100 купунг. 6,4 ампера, малко е. Малко е. Пак е малко. 10 ампера, пак е малко. Отивай, ще правим електрошок, се живявам змията. Я да въртете лицата ти. Аз вече не мога да такова. Стига снима с този телефон. Ще направя да ще припадна. Ей! Да, аз да снимам, пък ти през това време ходи да върти децата. Хайде. Не, сега ще се живявам змията. Тя умря. Умря ли? Може ли да върти? Може. Ама трябва... Ти трябва да снимаш и да... Хайде, къде да бъде? Така го хващаш. Цела година ми е петък вечер. Черпи ми сърдечетата в тоня ветра и тая емблематична песен. Две цикатрици, леле, турските хубавици, тиши и бъди фурор. А само как мирише онен курорт. Пазете се, Стефи, пази се, Стефи! Пази се, каличи! Пристигаш, знаеш, Челси много книги. Да загадали за моите магари, стихи. Пак що ти е много ми е смешно. Какъв е това? Вефа, ме? Много силен. Вефа. Айде, давай ми точно змията. Развивам, когато дойде време за порче. Да спали се добре, питай онова беге и гьорче. Искаш ти за то, ще ти направя още. Къде тръгна по